Здравейте! Предлагам ви един много бърз и лесен десерт. Необходими са ни 250 грама бутер тесто, 500 мл сметана, пудра захар 150 грама, течен шоколад 150 грама и едно яйце. Разрязваме бутер тестото на 3 части. Намазваме с разбито яйце и ги поставяме в тава, послана с хартия за печене. Печем в предварително загрята фурна на 220 градуса за 15 минути. Разбиваме сметаната с пудрата захар и течния шоколад. Когато бутер тестото се охлади, го разрязваме, всяко парче разрязваме на две, през средата, по дължина. Поставяме обилно количество сметановия крем. Поръсваме с пудра захар и единия ни сладкиш вече е готов. Ще приготвим втория по същия начин. Желая ви приятен апетит и до нови срещи!